колеги на Шенка от музикалното училище. Една голяма парадка от Шенка за Петър. Айде всички на хорото! Гледам, че бабата има някаква кутийка. Предполагам златен пръстен. 2 златни пръстена от бабата. Да е жива и здрава. Аплодисменти. Да е жива и здрава баба Шенка. И дядо Гого подарява
300 лева парична сума в кеш, банка кеш. Да си купи юрган да се завива. В момента аз сама, ама като си има мъж, тогава. Искам да изкажа едно голямо задоволство, удовлетворение от моята внучка Шейка. Тя е израсла повечето между дядото и бабата. Бащата и майката са в Германия. Но това не се почувства, че бащата и майката ги няма. Тя ни слушаше много. И така израсна много бързо между нас и се изкара училището. Много ни слушаше. Затова съм много доволен и пожелавам и за напред да слуша, да продължава да пее, да не се изоставя с песните и сполучлив живот. И най-вече да слуша Бога. Бога и да върви по пътя на Бога. Добре, благодарим. Шейке, Дягого, твое желание? Ръченица ли? Кичек, той ратин ти видярдана ментаро кичек е, а ги спалма. Айде, яша! Покажи как се играе. Да продължава кичека. Една голяма пара идва от сестрата на Сашо. Забавяйте Амания. Много сте мощни.
продължаваме. Брата на абитуренката. Аз запознавам. Добре, Сашко? Кичека да продължава, брат ми. Ропаря си на 6, бе, Варвалея. И яша, бе, Варвалея. И така, нека този поздрав звучи специално за едни семейства от Белгия, за Ерчан. За мамото Леля. Специално за белгийците и за тяхните семейства специално. За Ерчан. Яша, бе, Саше. И специално дядо Гого, един кичек играе за мамото Леля и за Ерчан. Дядо Гого. Яша. Куп пари от Гошо за специално да продължава кечека за мамоля за Ерджан. Взимат си довиждане. А баба Анче минава, баба Анче, идеал Синчо. А Гошо минава, другия белгиец. 100 евро подарява първият братовчет на Сашко, да е жив и здрав, неговото пожелание. Един кичек специално, една пара на музиката, специално за Гошо и за Златка. Яша! Продължава специално за Витко. Още една пара и от дядото и казва да продължава кечека за Витко. Съседа. Беше много яко. Аз бях тук. Беше много яко. Една голяма целувка на петюренката. Подарява 150 лева да са жив и здрав. Лелята също 150, обща сума от 300 лева да са живи и здрави. А гледам, че момичета тя се подготви. Другата абитурентка. Още 100 лева! И един пръстен, обща сума 400 лева и един пръстен. Да са живи и здрави. Та Германия е много мощна. Яша! Една голяма пара на Сашо.
Сашо Бенд. Един много як кечек. Поздравява цялото семейство да са живи и здрави. Да, Сашо също поздравява неговото семейство да са живи и здрави. Продължава Сашо Бенд. Яша! Един много як кичек специално за четиримата. Манда! Дай! Яко! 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 Още едно пара от Гъшко! Кичек да продължава за баща му и за Чичо Момитко! Яша! Ще извинявате. Нека да минат. Марин минава. Той е брат на Митко, бе. На нашия зет. Нещо... количка подарява. Златна количка. Бъдещите сватове. Охо, вътре има и пръстенче. Охо. Вие веднага от апетюрента, веднага над бебито. Чакайте малко, Ко става тука? Доста чакаме. Много красиво нещо, много красиво. Доста чакаме. Да. Пръстенчи. Яшенка ще стане. Пердете вас така ерат. О, Господи. Красота. Браво, браво, супер. И парична сума от 50 лева. От 50 лева. Или големи целувки. Права, Марине, соманге се. Кичек, Илачо, Зурало. Хубав кичек. Як. Как си Джамотру? Яша, Джамотресе! Яша, бе, Барбалея! Специално за най-късната велодоренка и за нейните родители специално с всички гости. За най-късната велодоренка и за нейните родители. Яша, бе, Сашо! Очека, да продължава кешека за сватовите. Яша!
нашият Марин от Свата да продължава кечека.